след като стана ясно, че земеделските производители ще получат в кратки срокове и останалата част от украинската помощ. Наш екип от Велико Търново провери какви са очакванията на част от животновъдите. Вижте повече. Георги Тончев е един от големите животновъди във Велико Търновско. Отглежда във фермата си 950 говеда, от тях 450 крави, юници и телета. Очаква да получи плащане от тъй наречената украинска помощ, като стопанството му е стигнало тавана на помощта. Нашето стопанство очаква украинска помощ. При нас конкретно ще бъде коригирана, защото вече сме на тавана на помощта. Ние сме на горната граница. Всяка компенсация, всяко плащане е добре дошло в тая ситуация, която сме на жестока криза. Според Георги Тончев обаче трябва държавата да промени механизма на субсидиране на фермите. Подпомагането да не е общо, а за съвременно оборудване и технологии, за да бъдат те конкурентно способни. Субсидиите трябва да са насочени, според мен трябва да са изцяло целево насочени в тая посока. Да се оборудват фермите с съвременни машини, съвременни технологии, иновации. И работната ръка е също основен проблем. Това искам да кажа, че трябва изцяло да помисли министъра и правителството да бъдат изцяло целеви. Да не се дават на калпак, а да се дават фактически за инвестиции във фермите. За да може българския фермер да излезе от ролята на просек, да проси пред държавата, а да има самочувствието на производител. Според Георги Тончев, за сега браншовите организации имат добра комуникация със служебния министър на земеделието Георги Тахов.